Добро утро! Епизод номер 610 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е правилата не са за литературно четене. Еми ще видим за какво са предназначени правилата, ако не са за литературно четене, за какво има смисъл да се използват, но нещо повече ще засегна в този епизод и причините, поради които те не се спазват, обичайните няколко причини и по какъв начин може да ги преодолеете. Това, че едно правило съществува, направено е, не означава, че то до безкрайно трябва да се спазва. Но в началото на епизода анонс за предстоящите обучения за ръководители на екипи от Equinox Partners. Първото е на 29 октомври в Zoom, виртуално за ръководители от цялата страна, за което може да видите информация в описанието на подкаста. И веднага на следващия ден, на 30 октомври, в залата Пивоварница Каменца, в Пловдив. Така че от всички хора, за всички хора, всички ръководители на екипи в тази част на Слънчевата система, да заповядат в Пловдив, Пивоварница Каменца на 30 октомври. И обратно към темата за това, че правилата не са за литературно четене. Сега, правилата и процедурите, ако не са за литературно четене, за какво са? Еми естествено, че са за спазване и прилагане. Въпреки това, те не се спазват поради някакви причини от време на време. Малко по-късно ще изброя самите причини, но преди това нека да се припомним защо въобще те се въвеждат тези правила и процедури в един екип или компания. Основната причина за въвеждането на правилата е да се улесни работата, да се осигури безопасността, да има ясни стандарти, да има отчетност, предвидимост. Това е най-общо казано, за да се улесни работата, за да се осигури безопасност на работата, тя да бъде работима, ми идвам да кажа, работата просто да може да се върши. Затова се създават тези правила, особено когато има много хора. Точно както всяко лекарство, така и всяко правило или процедура има и странични ефекти. Т.е. негативни странични ефекти имам предвид. Например, когато се създаде процедура за закупуване на материали или услуги по определени правила, това има много положителни страни, има оптимизиране на цените, има ясни стъпки за планиране доставки и така нататък. Страничните негативни ефекти тук обаче могат да бъдат, че спешни поръчки трудно се организират, когато има централизиран прокюрмент. Това затруднява работата. Това води, може да доведе до загуби. В един момент оптимизирането на процеса и покупки през такава процедура за централизирана процедура за снабдяване може да доведе до генериране на загуби. Заради тромавост на самата процедура или пък заради нежеланието на доставчиците да откликват бързо и партньорски, след като вече са били извити ръцете да предложат почти неизгодни условия за тях, нали, на централно ниво. И така формално има добри условия за компанията през спазването на тази прокюрмент процедура, но може да има и леко вгорчени взаимоотношения с доставчиците. Не винаги, но честно казано, това успява прокюрмента да постигне, да влуши взаимоотношенията между компаниите. Така, този пример от практиката е само за да напомня, че добрите намерения за създаване на правила и процедура обичайно имат и някои негативни странични ефекти. От тук идват и въпросите защо и кога правилата може да се нарушават. Смисълът на правилата и процедурите, нали, отново е да улесни работата на хората. В моментите, в когато те затрудняват работния процес, има смисъл те да се нарушат или по-скоро да се правят изключения, или тотално да се ревизират, или пък дори да се, ако щете, да се отменят, ако вече повече пречат, отколкото помагат. Ето, както ви обещах в началото на епизода, няколко типичните причини за това да се нарушават правилата. И като ги казвам, всъщност в момента, в който идентифицирате коя е валидна за вас, автоматично намерите начин тя да се преодолее. Истинският проблем, когато се нарушават правилата, е, че не е ясно защо. Сега, първа причина е, че тези правила и процедури са създадени повърхностно и набързо за конкретна ситуация и в дългосрочен план спъват работата. Например, набързо се създава правило в среща на екипа да говори само един човек и да няма прекъсвания. Това в резултат естествено се получава на това, че хората не дават думата, не се слушат така нататък. Сега, създаването на това правило работи добре, ако
хората са сензитивни към слушащите и си подават думата един към друг. Но това правило абсолютно не работи, ако говорещите се отнасят в едни безкрайни тиради с несвързани теми. Тогава правилото да няма прекъсвания в срещите повече пречи, отколкото помага. Друга причина за нарушаване на правилата. Правилата важат за едни, а не важат за други. Това, ако се случва. Това води от това следва демотивация, понякога дори саботиране. Типичен пример е правилото да не се ползват телефони в срещите. И в същото време менеджера на екипа, да речем, си чати по телефона с някой, независимо от колко. Той, щом си чати по телефона, най-вероятно пак има да върши някаква работа, но в хората около него го виждат. Казахме, че няма да ползваме телефони в срещата, а пък менеджера, Jesus Christ, си чати по телефона. Така, друга причина за неспазване на правилата. Хората не разбират смисъла на самото правило. Например, ако хората разберат, че ако се разхождат в производството или в склада без предпазни обувки, пръстите им могат да станат на кайма и са виждали някой техен колега, нали, да, какво му се случва на краката, ако няма предпазни обувки, тогава естествено ще се задейства инстинкта за самосъхранение и правилата ще се спазват. Но когато то е сухо и не важи за тях, те не могат да се разпознават, т.е. не виждат смисъл. Друга причина за неспазване на правилата е, че самоконтролът е изместен от контрол. Като в горния пример за предпазните обувки, най-добър източник на контрол при хората е самоконтролът. Това е както в работа, така и в живота. Ако хората разчитат на външен контрол, без да осъзнават смисъла на правилата за себе си и за другите, тогава вероятно ще ги нарушават. Пример в това отношение е нарушаването на правилата по пътищата. Вместо да се говори за смисъл от живото, спасяващото ограничение на скоростта и самоконтрола, хората се фокусират върху това да избегнат чуждия контрол. Тоест да се крият, нали, от катаджи, да намалят при камери и така нататък. Т.е. вместо да мислят за собствената си безопасност, мислят да избягат главата, да не дадат 100 лева за това, че някоя камера ги е штръкнала. Друга причина, тук е малко прозаично, някой може да се обиди, но да се обижда. IQ-то на хората понякога се доближава до температурата на московските зимни нощи. От ниско до отрицателно. Ще го иллюстрирам това с един пример. Защо има инструкции в тоалетните на толкова фирми за това как хората си измият ръцете? Дали не могат да си... Айде да разсъждаваме малко. Хората, дали могат да си измият ръцете без спазване на писмени инструкции? Кой се доверява на хора да взимат самостоятелно решение и в същото време не им се доверява самостоятелно да могат да си измият ръцете? И тук сега може да се запитате, имате грешка в наемането или грешка в управлението. Последна причина за неспазване на правилата, това е, че има излишни затормозяващи правила, които въобще подкопават вярата в самите правила по принцип. Например, правилото хората се държат задължително за парапета при изкачване на стълбите. Е силна препоръка. Случайно да сте виждали хора в индианска нишка да се качват по стълбите в която е да е компания. Не, хората се качват без да се държат за парапетите. Но въпреки това някъде се форсира, че е забранено качването и слизането по стълбите без да се държи за парапета. Така, един от принципите, който може да ви помогне да вземете решение за това дали да се спази или наруши определено фирмено правило, е да погледнете на цената, която ще трябва да платите за това нарушаване. Както дългосрочно, така и краткосрочно. Също така, не само финансово, но и не финансово. И под не финансово имам предвид цената на загубеното доверие, демотивация и така нататък, които ще се появят тогава, когато хората забележат, че се толерират нарушаване на правилата. Но това не е истинския проблем. Истинският проблем е, ако не се даде контекст и голямата картина за това, защо се нарушава дадено правило. Ако това се направи, хората обичайно ще проявят разбиране и здравия си и здравия разум, естествено ще наделее. Но ако се нарушават правила и процедура без ясно да се обясни защо това се прави като изключение, тогава стойността или по-скоро стойността на самите правила постепенно ще почне да девалвира, както ви давах няколко примера преди малко. В заключение,
Правилата не са за литературно четене, а са за спазване и прилагане, но не сляпо спазване и прилагане. И като финал бих искал да ви поканя да се замислите дали нямате някое правило, което вече е устаряло и излишно и повече ви пречи, отколкото ви помага. Това беше за днес. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!